По закона за туризма всяка писта трябва да има спасителен пост. Това е едно от условията тя да бъде отворена за скиори. В цялата страна тази работа се върши от екипи на Планинската спасителна служба към Българския червен кръст. В разгара на ски сезона писта Картала, която се намира над Благоевград, е лишена от охрана. Концесионерът на съоръжението Илия Ризов не е подписал договор с Планинската спасителна служба. Там може би има някаква охрана от спасители, които по някакъв криминален начин ги охраняват, но хората, които видят спасители на тази писта, трябва да имат предвид това, че или спасители са дошли от страната да карат ски на тази писта, или пък униформените спасители, които са там, то нямат право на това. Според директора на фирмата, стопанисваща съоръжението, обаче нещата не са поставени по този начин. Имаме спасители, пистата е обезопасена и непрекъснато така има хора, които я обхождат и проверяват за пострадали лица. Също така имаме на видно място телефони, на които така скиорите могат да се обадят при инцидент, при происшествие. За почивните дни много хора избраха да отидат в планината. Условията за ски са добри, но любителите на спусканията не трябва да карат извън пистите. От Планинската спасителна служба предупреждават, че все още има висока лавинна опасност по улеите и високите подветрени склонове. Туристите трябва да се движат по маршрутите, зимните маршрути, билните, и да не се отклоняват по стръмни ули и склонове. Също така да тръгват рано на преходите си и поне един в групата да има, който познава предварително маршрута. От службата призовават туристите, които отиват в планината, да се информират ежедневно за условията там и да изпълняват препоръките и указанията при опасност от лавина.